Здравейте! Какво ще желаете? Моля да затворите вратата. Какво ще желаете? Само за това ли сте? Нещо друго? Нещо друго. Доста хора идват да ми взимат интервюта. Не знам защо съм известен. Ти да не си също такъв. Добре. Сега идвам. Моля, седнете на стола. Сега идвам. Изчакайте ми. Не сега, господине. Ето ме, тук съм. Добре. Казвам се, бъда дома беги. Аз съм на 10 години. И... Главното. Извинете ме за малко, но... Какво да трябва да ви кажа? Аз съм от Горна Оряховица. И мечтая за известен ютубър, но имам клипчета, гледайте ги, но нямам абонати все още. Клипчетата са нови. Благодаря ви, господине. Искате ли да ви разведа из моето село? И както на... Докато се разхождаме, ще ме питате. Все още не, съжалявам. Какво? Но ще имам, да. Това е моят склад. Ето вижте честват. Ето тук е моята градина за шугар. Но после ще обе. Нека ви разведа из моята къщичка на дърва. Тя е много готина. Дано да я харесате. Не знам дошли сте за интервю. Ето влезте горе. Само да спре да ми лаги. Добре. Ето, сгледайте тук. Тук има ендър чест. Добре, както да е. Нека преминаваме на следващото сграда. Господин The Legend Boy. Ага, кой има тук? Лава. Не скачайте, господине. С мой приятел. The Legend Pods Brigade. Сигурно сте му брат, не знам. Охо, къща. Нека ви разведа и с моята къща. Той се казва Дъксън. Е така му викат. Ето тук. Ето тук, вижте негови чест. Вижте честа за дърва.
Не много задълбок. Както да е, нека помним на следващата изградка. Както да е, вот. Тук имаме крафтинг тейбъл. Аз пък крафтинг. Тук малко щупене на колана и тук имаме чест просто. Тук е нашия кладенец. Много е дълбок. Гледайте. Тук е фермата, която изобщо не гледаме. Онази барака, може да видите. Ето е мината. Може да видите. Ако искате, елате да видите бараката. Както да е. Искам да ви покажа едно място. Ето ви. Сега идвам. Ще ви дам едно нещо. Стойте там. Ето. Почакай малко. Добре. Почакайте малко. Ето ви. Реактивни потушки. С тях може да летите. Служете си ги. Не знам, нека полетим. Да, виж. Аз не мога. Нямаш гориво. Дай ми малко. По принцип има парола. Тя е fly. О, меч. Както и да е. Можете ли? Както и да е. Можете ли? Команда за гориво. И... Ай! Ебе! Тя душки не са в... Както и да е. Аре, Моля, телепортирайте се до мен. Ще почакате малко, господин. Елате да ви разведа и с моята къща, която продавам с измама. жа... $500, господин. Нека ви разкажа какво се е случило в тази къща. Бях я продал на едни-двама простаци. Продадох я на едни хора, които не могат да ги рекламирам във вашето услуги. С дъкса и отново. И така, те ни дадоха много айрон. И после, аз станах невидим и той също. И се правихме на духове. Когато ги оплашихме, те избягаха от нас. Тогава казаха, че